Мисията на репродуктивната медицина е да сбъдне мечтите там, където те не идват сами. В Центъра по асистирана репродукция в Джиба Дем Сити Клиник, болница Токуда, сме посветили усилията си да осигурим на всяка двойка индивидуален подход и съвременни решения. Създадохме най-модерните лаборатории и събрахме доказани професионалисти, за да бъдем до вас заедно по пътя към щастието.